Казвам се Сияна Кузева и съм стажант в компания ЕОН България продажби, отдел оперативен маркетинг. Избрах компания ЕОН България поради няколко причини. За мен беше важно компанията, в която ще проведа моя стаж, да е обвързана с принципите на бизнес етиката, корпоративната социална отговорност и устойчивото развитие. ЕОН България предоставя на своите служители високи професионални стандарти и в този смисъл работата тук е предизвикателство към моите знания и умения. Не без значение беше и факта, че компанията развива своята дейност на територията на Североизточна България и е ситуирала своя централен офис в моя роден град Варна. Вярвам в потенциала на града по отношение на развитието на младите кадри. Отдел оперативен маркетинг се занимава с това да информира своите клиенти по отношение на спецификите на услугата, която тя им предоставя, а също и да следи за степента на тяхната удовлетвореност. С оглед на това, че ЕОН България желае да запази своите лидерски позиции на пазара на електроенергия, компанията поставя стратегически приоритет върху проект, свързан с енергийната ефективност. Моят принос към този проект се изразява в това, че аз събирам и анализирам информация по темата, а също и че участвам в подготовката на бъдеща кампания за енергийна ефективност. Научих, че добре мотивираният и хармонизиран екип е в основата на прогреса на една компания. Научих, че винаги когато се генерират множество и различни професионални идеи и решения, е по-ефективно. Научих, че може да се приложи на практика основният постулат в бизнеса, а именно, че клиентът винаги е най-важен. Участието ми в Купен Пауър е едно от най-стойностните неща, които са ми се случвали. Имах удоволствието да се запозная с уникални личности, които днес имам честта да представям като свои приятели. Да си част от Купен Пауър означава, че вярваш и инвестираш в доброто, в бъдещето, в етичното. Да си част от Empower означава, че гледаш отвъд границите на конвенционалното.